Здравейте! Както обещах, днес започваме тестовете на новият модел на Tefal Cook4Me Touch. От приложението на Tefal си харесах една рецепта за мъфини с моркови, затова сега ще я изпратя към уреда и ще я сготвим заедно. От приложението може да си погледнем съставките, които са ни нужни, да ги добавим в списък за пазаруване, ако ги нямаме, и да прегледаме какви са основните стъпки. Днес ще готвя за 6 човека, затова ще сменя броя на порциите, за да ми прекалкулира съставките. Изпращам рецептата директно на уреда и ето може да видите на неговия дисплей отново нужните съставки и стъпките, които следват. Готови сме да стартираме рецептата. Първо трябва да си приготвим всичко нужно. Отново може да погледнем списъка. Ето и аз какво отделих. Ще ни е нужна кошничката за пара, както и 6 бурканчета или формички. Една по една смесваме всички съставки с изключение на водата. Обелваме си 2-3 моркова и ги настъргваме наситно. Добавяме си последните съставки, хубаво разбъркваме и слагаме във формичките. Сега следва да добавим кошничката за пара, да сложим вътре формичките и да добавим вода. Затваряме уреда и той автоматично ще започне да готви, в случая под високо налягане, за 15 минути. Първоначално уредът влиза в режим на загряване, след което започва да откроява минутите до края. В приложението в реално време може да следим до коя стъпка и колко минути остават до края на готвенето. След като времето свърши, мултикукърът автоматично освобождава своето налягане през клапана отгоре, а след това може да отворим и капака. Внимавайте с парата отгоре. А ето и кексчето, което се получи. Извадих го преди да изстине и не правете моята грешка. Очаквам долу в коментарите да предложите рецепта за следващото видео. Обещавам скоро да раздадем и големи награди от Tefal. Бъдете на щрек! Чао, чао!